Горе, Георги! Пак, Георги! Дай! Втора топка! Съдия долу, идва Георг Бойо! Айде, Ники! Сашо, снимай ли го, Сашо? Могу? Докторе, събери се с Кристиян, бе! Пали, бе! Дончев няма се прави, Дончев няма се прави. Дончев... Дай, Оли! Дай, Оли! Ай! Как да ти го свира, бе? Пас! Още един! Стоп! Ей! Ей! Ама пасна така спира, ей! Дай от тук, лек! Ще гледаш в Фейсбука, в Ютуб ще гледаш ти. Коко! Забравяш така, Коко! Браво, му! Браво, Коко! Играй! Ако, играй, бе! Дай се! Давай, Мойко, давай! Пред! Дай му картона! Абе, брат, аз не мога да снимам, бе. Абе, човек, тук да играеш, пато го атакуваш. Баба за пато го е. Дай му картона! Аз ще влиза с прибрайка, как Да,